Почна да? Здравейте, аз съм Darkboy. Днес ще изкачвам на Everest, с мен е BG Master. Ох, майко. Пак ми цели. То път сме с тирове, не сме с коле. Не! Гоца. Как тя изица? Гото 28. Ох. Тук са ремаркета, до сега ще сме 100 пъти панали. Че питаш. Стига, спряла. Аре! О май гъл, ти можеш да караш камион, бе. Гото са чудо. Не мога, ама ми цепи. А? Мога, ама ми цепи. Дай! Бръзни, аре, спирачка. Това не мога спирачки, да. Дай газ. По-плека карете. Ама га сега пък аз. Дали имам хакче? Карай. Или за малко се хвърлим пак. Следваш ли, ма? На къде? Следваш ли? Казвай! What the fuck? Чиста, гото са. Чакай. Готово? Ле, гото са, чудо. Майко, къде? Не! Какво пиши де? Трябваш да напишеш по... Бързо! Какво? По него да. Ох, това ли? Да. Иди... Тето с много малък за камиони, бе. Гати бързия камион. Бързи и яростни с камиони. Майко, Майко, за малко този път го сбъркахме, май. Не, но сега няма да завяме. Да, така ме завой. Ре! Виж, ле, това ми мога... Погледи! Тръхни се аз да го знам. Гото са. Няма нужда. Що е? Минам го. Как ти завоя. Това ще показваме ли къщата? Ох! Не! Падна ли? Не! Не мога да изкача. Гледай, що толкова бавни камиони са направили, бе, Rockstar Games. Не! Падна ли, бе? На завойчето. Тук ще се върна назад. Идваш ли? Идвам. Аре, аз ще изчакам. Няма съм бавен. Чудо? Ти чак къде си? Майко! Какъв завой? Нале. Как тя фръкна? Нале. Не! Това беше уния завой, кога бяхме с колите. Каза, че не може да го вземе. Кога казах, че добре сме с коли? Помниш ли? Аре, бе. Идваш ли? Идвам. Ма! Шифа! Така. Пълни. Как ти го мина? Шифа, бе! Флип. Ай. Леле, това има да изкачваме. Ние сме горе, бе. Аз имам шпан още 10 пъти, да. Аз имам шпан още 10 пъти. Майко. Падна ли? Не. А ти май не можеш да караш камиона. Хлеб! Мерси. Ние сме горе. Така те, той е завой и он е завой и сме горе. Ага. На две гуми камион. Дай газ. Горе сме... Почти... не сме, бе. Войкъв малък път. Къде, бе? Горе сме. Ти си горе. Да. Мандей се готва. Аз скочих. Не съм. Аре, идвай. Идваш ли? Идвам. Сега го слезем. Чакай да обърна, бе. Мръгни. И по-лека надолу, чу ли?
Сега ще съм първи надолу или ти? Ано? Аз съм първи. Идваш ли? Изпоготах всички коли. Аре дай, че това няма спирачки. Сега не бе верно. По-полека, чули? Не мога да спра. Шит. А, добре. Аз ще спирам. Чакай ме, бе! Не. Ох, май. Това верно с ремаркета ще е малко невъзможно, ако не играем на това. Да. Чай да виж кой завой съм фанал. Multi-default. О, пак и тук е. Ако искаш по други, а? По кой? Казвай. По други? Как се заби? Ули! Опа. Аз те пукнах. Не го е. Аз тук заседнах, бе. Верно ли? Заседнах. Иди! Не! Яка ти паркира на тук! Не! Ти как си О, да! Готов се. Чели? О, Не. Падна ли е? За малко. Аре, аз ще изчакам. Ох. Ти май за войска ми можеш да вземеш, а? Какво правиш? Аре, готов са, ако искаш. Чакай, аз ще кажа кога. Чакай малко само. Той ще бъде тело. Няма гръща, айде. Трябва съм по-тих. Що е? Майка ли пък спи? Ай, идваш ли? О, чакай малко. Оправи ли са? Да. Виж как се взима завой, бе. Падни долу, бе. Няма. Гледай го, бе. Катафалки. Чист долу, аз съм горе. Готов съм, чудо. Що? Да таковаш? Да дойдеш? Обърках пътя. А? Обърках пътя. Аз ще изчакам, ще ме видиш къде съм, чудо. Баси админите на един на един не. Заден, не идем бутон. Не! Ей, как се... Сега не мога да се дигна. Не те видях. А? Не те видях. Да, бе! Заби ми се телепортнах при тебе. Това е магията на снимането. Сега трябва нов камион да си спаунвам. Индустриал, чакай, мачуля. Аз съм почти долу, ама ще изчакам. Аз съм почти долу, ама ще изчакам. Идвам. Добре. Долу ли се? Не. Какво е това, бе? Камионче, бе! Ига ти като фалката. Дали? Аз съм долу. Чакай, че аз сега... И като пич разбих моторите. Не се ска направих, да ми виж чертите, ако не са се скрили. Не са скрили. Ево ти покажа откъде минах. Ево при мен. Идвам. Пътувам! Отставай! Много мра... път! Ай, по този път, чули, идваш ли? Искаш ли с такъв камион да катерим, а? Аз с такъв. Той ще дигни 20, бе.